Ако използваш индикатори като Болинджер бендове или купи, или продай индикатори за търговия, спри веднага. Повечето трейдери сляпо следват индикаторите, мислейки, че ще им дадат перфектни входове. Но ето грубата истина. Индикаторите изостават. Те реагират на цената, но не я предвиждат. И точно за това повечето трейдери губят пари. В това видео ще разкрия истината за индикаторите, защо те ти пречат да печелиш и какво всъщност използват професионалните трейдери, за да печелят. Проблемът – защо индикаторите те държат на загуба? Замисли се. Ако индикаторите бяха толкова мощни, защо банките и институциите не ги използват? Защото професионалните трейдери знаят, че индикаторите са просто математически формули, базирани на минали движения на цената. Те изостават спрямо пазара, което означава, че когато ти кажат да влезеш в сделка, истинското движение вече е станало. Индикаторите не предсказват, те реагират. Най-голямата грешка на трейдерите при използването на индикатори. Ето най-голямата грешка, която трейдерите правят. Кратко прекъсване, за да ви напомним, че ако искате да получите безплатен наръчник за това как да успеете в трейдинга, трябва да коментирате думата PDF долу в коментарите и ние ще ви го изпратим. Благодаря. Те слагат 3, 4, дори 5 индикатора на графиката, мислейки, че ще получат перфектно потвърждение. Изглежда като пълен хаос, нали? Това е, което повечето трейдери правят, и точно за това постоянно получават противоречиви сигнали. Един индикатор казва «купи», друг казва «продай». И какво правиш тогава? Това води до колебание, лоши решения и в крайна сметка загуби. Реалността. Защо индикаторите никога не са били предназначени за ритейл трейдери? Ето нещо, което вероятно не знаеш. Повечето популярни индикатори никога не са били създадени за Форекс търговия. RSI, MACD и Bollinger Bands първоначално са били разработени за фондовите пазари, а не за бързите и динамични Форекс и криптопазари. Форекс пазарът се контролира от ликвидност, институционални поръчки и зони на търсене и предлагане. Затова, ако индикаторите не работят, какво трябва да използваш? Решението – ценово действие и пазарна структура. Ето какво всъщност работи в търговията. Нива на подкрепа и съпротива, къде е вероятно цената да обърне. Зони на търсене и предлагане. Разбиране къде големите играчи влизат на пазара. Свещни модели. Разпознаване на ключови обръщания преди да се случат. Ликвидностни капани. Как институциите подвеждат ритейл трейдерите да правят грешни сделки. Когато се научиш да четеш чистото ценово действие, можеш да видиш къде пазарът наистина ще се движи, без да ти трябва нито един индикатор. Но чакай, има ли индикатор, който все пак е полезен? Не казвам, че всички индикатори са безполезни. Има един, който всъщност може да помогне – подвижните средни. Но ето тайната. Професионалните трейдери не използват подвижни средни за входове. Те ги използват като насока за тренда. Забележи как цената уважава 50 EMA като динамична подкрепа съпротива. Това е правилният начин да използваш индикатори. Като допълнително потвърждение, а не като основна стратегия? Сега, след като знаеш истината за индикаторите, можеш да спреш да губиш време с безполезни сигнали и да се фокусираш върху това, което наистина движи пазара. Ако това видео ти беше полезно, натисни бутона «Харесвам», абонирай се за канала и активирай известията, за да не пропускаш мощни търговски стратегии.